Започва нашият кулинарен спектакъл Триклиниум и Арфа. Аз съм Боян. Аз съм Биляна. Ще ви представим възстановка на римска вечеря. Това е Триклиниум. Римска зала за вечери. В буквален превод означава с 3 легла. Триклиниумът не е просто зала за хранене. Частите на триклиниума олицетворяват целия свят. Таванът е небето. Масата и леглата с гостите са земята. А подът символизира светът на мъртвите. Вечерята се открива с поезия. Таз крепост от гранит, тегло и хоросан, да беше с разум и човешка реч, тогава от нея бихме чули не един роман, покрит от вековете с пепел и забрава. Подбурените спят надежди и мечти на хиляди неволни гости на земята, но паметният труд на робските плещи до днес незаличен ни гледа от стената. Пеша, с коне, в носилки и на колесници, прииждали са тук плебеи и патрици, живот да дирят от целебната вода. Над изворите пък в безмълвие са бдели, на нимфи и богини статуите бели, на здраве символи с безсмъртна красота. Според Вергилий, четенето на поезия помага за храносмилането. Да, но мнението му не се ползва с голям успех сред съвременниците му, които си падат по доста по-шумните развлечения при липса на телевизор. Музикантите, свирещи на арфа и флейта, са начело на списъка с артистите. Сред тях са жонглорите и акробатите. Всички до един са роби, но пък са особено ценни. А наемането им е скъпо удоволствие за домакина. Римското угощение се състои от 3 части. Густацио, Ордьоври, феркула основни ястия, и менсе секунде. десерти. Ето го и нашето густацио. Морски дарове с много зехтин и ароматни билки. Това ястие е по рецепта на Апиций, прочутият готвач на император Тиберий. Марк Гавий Апиций бил истински магьосник в кухнята. Да, освен това, бил богат римлянин и бон виван. За него готвенето било единствения смисъл на живота му. Разказват, че пропилял цялото си състояние за пищни вечери. Оборудвал дори кораб, за да ходи да лови омари покрай либийските брегове, понеже там били по-големи и по-хубави. Да, бил много амбициозен и взискателен и развил депресия, защото решил, че е пред фалит. Били му останали само 10 милиона сестерци. Нещо като 20 милиона евро сега. И изпил чаша с отрова. Горкичкият. Мир на душата му. Често им се случвало на римляните. Случайно или нарочно да изпият чаша с отрова. Но да продължим с нашата римска вечеря. Феркула. Основни ястия. Главните ястия в римската вечеря могат да достигнат до 10. Най-често свинско, телешко, заешко, козе или птиче месо. Редки видове риби или пък дивечово месо. Глиганско, сърнешко, еленско. А знаеш ли, Биляна, че понякога дивеча идва дори директно от арената на Колизеума? Лъвове, жирафи, слонове. О, Бояно, това направо ме втриса. Дори не искам да си го представям. А ти знаеш колко много обичаме котките.
Спокойно. В тяхното меню няма лъвове. Виж, Паламут в лозови листа. свинско с вино и смокини. Патица с кориандър. И римски кюфтенца. Това трябва да е паламут Не. в лозови листа. Ето това е. Паламут в лозови листа. Да. Ето ги и рецептите. Пише, че паламудът трябва да е едър, да се полее обилно с зехтинче, да се повие в лозови листенца, да се поръси от всякъде с риган и да се скрие в пещта, подобно на главня в пепелище. Ето го и следващото. Свинско с вино и смокини. Това го изпробвахме снощи в нашия ресторант, нали? А в тази рецепта свинското филе се слага в достатъчно сол, кориандър и смокинов сок. Сместа се готви, докато се сгъсти. Приготвят се горещ сос в тиган, който е винен оцет, 1 част зехтин, 2 части сладко вино, щипка сол. А щом кипне, се добавя малко риган. Обира се пяната и накрая се поръсва с нещо зелено. Биляна, какво според теб е зеленото там? Сигурно босилек. Не е посилен. Не. Това не е босилек. Бояне, може би това е риган? Не, това е пресен розмарин. Бинго! Имаш обоняние за милиони. Ах, чухае. А също така виждам и патица с кориандър. Патица? Това ще го направим утре. Патицата се задушава в глинен съд до полутвърдо състояние. След това се слага в тенджера и се полива с зехтин и гарум, риган и повечко кориандър. Накрая се добавя малко вино, черен пипер и кимион. Сосът уха е божествено. Може би и римски кюфтенца ще имаме. Те са любимите на Боян. Нищо и никакви кюфтенца. А тук пише, че се използва дори в ритуалите на жреците. Било е абсолютно тайна рецепта. Храна за боговете. Ако я прочетем на глас, ще трябва да ни убият. Ох, Бояне, спри да четеш. Никой никого няма да убива. А вие ще си държите езика зад зъбите, нали така? Това ще бъде нашата малка тайна. А ако ви попаднат римски кюфтенца, насладете им се, особено утре в 13 часа. Разбира се, по време на цялото угощение на гостите се сервирали разнообразни вина. Особено търсени било тракийското вино. Впрочем, траките са били и най-добрите винари през античността, като се смята, че благодатната течност се произвежда от поне 5000 години по тези земи. А вината често се подслаждали с мед и подправки. Канела, черен пипер, карамфил за червените и анасон, джинджифил, мастикс и шафран за белите. А виното, смесено с мед, се наричало мулсо. Домакинът преценявал с колко вода трябва да бъде разредено гъстото вино, за да не се опиват гостите прекалено бързо и да останат в добра кондиция до самия край на вечерта. А знаеш ли, че римската вечеря продължава между 6 и 8 часа? Наистина ли? А пък ти знаеш ли, че всичко се яде с пръсти? Сигурно се питате за какво си говорят римляните по време на вечеря. Ще ви кажем, забранено е да се говори за политика. Всякакви други теми са допустими. Шеги, анекдоти,
някой от присъстващите задължително разказва някаква непристойна история. Тук май жрецът разказва непристойната история. И другите, нищо че са императори, се смеят на шегата. Мисля обаче, че императорите са изключение от правилото да не се говори за политика по време на вечеря. Защо така мислиш? Ами императорите не могат да говорят за друго, освен за политика. Ти пък колко императори познаваш? Достатъчно. Ще взема и да ти повярвам. Казвам ти, само политика им е в главата. И то не само докато вечерят, ами и докато играят голф. Ти за тези императори говориш. Телевизионните. Освен това, познавам и хора, които се държат като императори. Всички ние познаваме такива. Виж, Бояне, идва кралят на пиршеството. Това е прасенце по-градинарски. Това прасенце, пълнено с пилета и яребици, които пък са пълнени с смляно месо и наденички, пушени глави лук, моркови, форми, стафиди. Има и всякакви ароматни треви. Прасенцето е зашито и изпечено на фурна. За червената кожичка е намазана с мед и е полята с гъсто вино и специалният сос на римляните – гарум. Какъв е този сос? Ти вече за втори път го повтаряш. Бояне, запомни хубаво рецептата, защото ще я вкараме ние в нашето меню. Гарумът е тайнствената съставка на римската кухня. Даже бих казала, че е тайнствената съставка на Древен Рим. Гарумът се правил от рибатон или рибешки вътрешности с сол. Оставят се на слънце в глинен съд в продължение на 3 месеца и накрая се прецежда. Миризмата му била отвратителна. Апиций я подобрявал с опушване с лавър и кипарис. Имало го в безброй варианти и често организирали състезания за приготвянето му. А цената на едно шишенце, знаеш ли колко струва този непоносимо смърдящ гарум? Не. Цената на едно шишенце гарум била по-висока от тази на най-хубавия и най-скъпия парфюм. Тоест, ако искате автентичен римски вкус, слагате една щипка на носа и тогава започвате да готвите. И аз не мога да разбера как накрая всичко става толкова вкусно. Доброто римско пиршество предвижда поне 7 ястия. И като гледам, ние май вече сме на 6-тото. Остана ни кое? Само десерта. Ще попитате сигурно как се поглъща всичко това. Ще ви кажем, има безотказна система. Така, полягате на лявата си страна, с лявата ръка държите чинията, а с дясната поставяте храната в устата си. Така като ви гледам, вероятно няма да се справите от първия път. Лявата ви ръка ще изтръпне, гърбът ще ви заболи, но не дейте да се отказвате. В никакъв случай не се отказвайте. Защото? Според последните изследвания, храненето в тази поза е перфектно съобразено с формата на стомаха и подпомага храносмилането. Всичко в името на перфектното храносмилане. А защо перфектното храносмилане означава съвършено здраве? А кой не би искал съвършено да бъде здрав? Няма да им се даваме на римляните, нали така? След малко практика, 2-3 месеца, не повече. Ще станете всички изискани като римляните. И няма да си помислите да се храните седнале. И тогава ще усетите ето това чувство. Това превъзходство. Аристократичното превъзходство на целия останал свят, обречен да яде седнал. Хванете ли позата
позата. Тутък си ставате аристократи. Абе, какви аристократи? Направо императори. А може да тренирате и по сватби. 2 или 3 пъти седмично. И ставате римски императори. Струва си усилието, нали? След малко, мисля, че би трябвало да бъде десерт. Десертът е сервиран, Бояне, нищо не виждаш. О! Форми по александрийски. А след това трябва да дойде и времето на виното. И на забавленията.